по същество този бизнес план и сте го приели през юни месец миналата година. Той е внесен на около 30 юни, е внесен в Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, разгледане от комисията, комуникиране с ВИК Гедосе, устранени са всички забележки и в момента се намира в Държавната комисия за енергийно и водно регулиране на етап окончателен доклад за определени параметрите на бизнес плана и цената на услугата в ВИК Русе. Във връзка с настъпилите обстоятелства, както в страната, така и в Европа, беше необходимо да бъде преработен този бизнес план. Като преработката се извърши по указание на Министерството на регионалното развитие и благоустройство, което е принципал на дружеството, и засяга само и единствено цената на електроенергия. Бизнес планът е преработен, като е заложена цена на осредената цена на електроенергията за последните 6 месеца на миналата година. За съжаление, няма тенденция тази цена да върви надолу. Тя ще се запази или на тези нива, или на по-високи. Поради тази причина ние сме преработили бизнес плана в частта ценови модел, а именно определени цената на услугата. И тя е такава, каквато ви е известна. На база на бизнес плана, който е разработен, основата за неговата разработка е договора, който е подписан между ВИК ООД Русе и асоциацията, в която община Русе е съдружник, и са разработени ценови нива до 2026 година. Но те не са окончателни, те подлежат на уточняване всяка година от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, зависи от това дали ние сме си изпълнили параметрите, на които са ни одобрени като качествени показатели. Само искам да ви запозная, че в към момента ВИК Русе не дължи на никакви доставчици и на никого нито стотинка. Платило се всички задължения и всичко това е за сметка на окончателно използване на финансовите резерви на дружеството. За информация, в последните години печалбата на дружеството, вие знаете много добре, ще ви припомня, се е движила от 800 000 лева до 3 милиона и половина на година. За 2021 година ще е приключен с печалба 145 000 лева. Но нямаме никакви задължения и ако нямаме актуализация на цената, това би поставило под заплаха изпълнението както на инвестиции със собствени средства, които ще ви припомня, че за 15 годишен период ангажиментът е 38 милиона 400 хиляди лева. Така също частично ще засегне реализацията на големия проект, който се реализира в ВИК Русе, а да не говорим, че не могат да бъдат актуализирани трудовите възнаграждения. За ваша информация, средното заплащане или средната работна заплата във фирмата е 1340 лева. И при този труд, който влагат нашите служители, непривлекателя по отстраняването на аварии и изграждането на нови инвестиции, повярвайте ми, че с тази заплата не могат да намеря качествени работи. И ако с цел да поддържаме качеството на услугата, да развиваме фирмата, ви моля и апелирам да подкрепите бизнес плана, който ще гарантира по-нататъчното развитие на ВИК ООД Русе. И използвам тази висока трибуна да се извиня на гражданите на Русе за неудобствата, които им причиняваме с реализирането на големия воден проект. Но ви уверявам, че след като приключат тези неудобства, Русе ще има едно модерно водоснабдяване. Виждате пред вас материалите, с които се изпълнява този воден проект, а именно най-качествените материали. Това са чугурените тръби, които имат най-дълъг живот. Така че, още веднъж извинявам се на гражданите на Русе за неудобството, но повярвайте, че това неудобство е за добро. Разплатени са включително и последната фактура за електроенергия, която е от порядъка на 800 000 лева на месец. Най-голямата фактура, която сме платили до сега, беше 1 милион. По отношение на оптимизацията, на много места укрупняваме длъжности. От две длъжности
особено про малките населени места, където не са достатъчно натоварени нашите кадри. Правим укрупняване от две щатни длъжности, формираме една с по-високо заплащане и обслужване на повече от едно населено място. Също така, оптимизация по отношение на състава е, че постепенно редуцираме състава, като освобождаваме тези, които са навършили пенсионна възраст и имат заслужен отдих. По отношение на водния цикъл и това, което най-много касае и гражданите на Русе, е асфалтирането. Асфалтирането на след изграждането на водния цикъл е уредено в параметрите на програма ОКОС, а също така е уредено и в ЗУД. Съгласно член от ЗУД, оператора или експлуатационното дружество възстановява, в случая и по водния проект, възстановява пътното платно в вида, в който го е намерило, или грубо казано, асфалтира само частта на разрушеното пътно платно. Има едно изискване по програма ОКОС, което ще бъде спазено и което в момента уточняваме параметрите на асфалтовите дейности с община Русе и предстои подписване на шестранно споразумение между ВИК, община и консорциумите, които изпълняват проекта, което условие казва при по-разрушаване следствие на строителство на повече от 50% от площта на пътното платно също се асфалтира цяло. Или в заключение, ще има улици, по които ще има частично асфалтирани, ще има улици, по които ще бъдат цялостно асфалтирани по проекта, а вече съвместно с община Русе ще има и улици, които ще бъдат финансирани, доколкото сме говорили с господин Милков, ще бъдат асфалтирани изцяло от община Русе. Но казах, това е обект на едно шестранно споразумение, което консултантите, които ръководят този проект, работят да подпишем заедно с общината. Така че дейностите по асфалтиране ще бъдат детайлно уточнени в това споразумение. Сроковете за асфалтиране не се асфалтирал тези 3 месеца, защото проектът малко закъсня поради климатични условия. В момента ще стартира процедурата по асфалтиране. Искам да ви уверя, че заплащане на дейности без асфалт няма да бъде извършено. А към господин Станчев, това, което е ангажимент на проекта и до програма ОКОС, а именно асфалтирането в обхвата на проекта, както частично, така и цялостно, има осигурено финансиране. Проектът е гарантирано 100% финансиране. Като казвам, че нямаме финансов резерв, нямаме финансов резерв за инвестициите със собствени средства, които са коренно различни от тези инвестиции. Освен големия проект, който тази година, примерно, инвестиции ще бъдат от порядъка на 12 или 15 милиона, ние трябва 3 милиона да инвестираме собствени средства. Това са отделни средства. Средства от оперативната идея. А по финансирането по програмата е осигурено от Европейския съюз, от националния бюджет и от заемни средства на ВИК, от заем на ВИК, който ви сте ни изгласували да вземем от Европейската банка за възстановяване и развитие. И пропуснах да ви отговоря на един предишен въпрос. Всяка година, в края на годината се прави преглед на това, което оператора е изпълнил и в зависимост от степента на изпълнение на ангажиментите на оператора, Комисията за енергийно и водно регулиране определя цената за следващата година. Знаете, че в момента, следствие на едно незаконосъобразно решение на комисията, което ние оспорваме във Висшия административен съд, не беше намалена цената за последната 2020 година, на база на това, че не бяхме изпълнили на инвестиционната си програма, при положение, че приходите във фирмата бяха точно толкова по-малко, колкото не беше изпълнение. Те не отчетат на този факт, защото ние няма как да направим инвестиция, ако нямаме приходи във фирмата. Значи, точно за това срок няма, това зависи от самото строителство, но ако не сме разкопали центъра на Русе, го правим умишлено. Значи ние въздържаме строителството,
строителите масово да разкопават улици и да блокират целият център на Русе. Разкопаваме, примерно, всяко кое по Княжеска, след като асфалтираме Княжеска, Велико Търново и другите улици, тогава ще пустим и други улици. Всяка седмица те представят график за работата си. Използвам случая да ви запозная, че на сайта на дружеството има отделен раздел, в който се публикува точен график за строителство за всеки един календарен божи ден. Публикува се карта на ремонтните дейности, публикува се временна организация на движението от обходни маршрути и всяка информация свързана с проекта. Да, не е винаги отговаря. Моля ни от място. Ако мислите, че нали, без да се оправдава, не мога да кажа, че ще асфалтираме след петия ден и на петия ден ще бъде асфалтиран. Това е голям проект, много се изпълнят, 4 консорциума с 4 фирми работят. И са от цялата страна. Функциите на надзора се изпълняват от специална отделна наета фирма. ВИК е възложител и като такъв изисква да се извършва качествена работа. А всичко останали клаузи по ФИДИК и по ЗУД се съблюдават от строителния надзор. Благодаря на господин Савов.